Вече друг вид имат нещата. Доста по-добре, макар че едната врата все още не са заварени пантите. Само е хваната така с тел, за да може да се стои на мястото. Едната врата беше изметната леко и постоянно провисва. Рязахме панти, заваряхме на ново панти и в крайна сметка все още не е на 100% готова, но пък си вади вид. Тук тези платна, които са от цимент, заливано е навърху тях, след като се боядисат, общо взето ще се поскрие тази работа. Ето ги колелцата, които заварихме отдолу. Те не участват много в отварянето на вратите, не се търкалят по цялата дължина, но пък ги държат да не провисват и да може да си останат във времето здравички. Тук ще видим къде ще заварим още другите панти, за да може да се направи вратата като хората и вече да си я ползваме, да махнем тази мрежа, която е отпред и да се стане врата като врата. Ето отвън как изглежда. Заварихме едно детайлче, за да може да се хване пантата на него, понеже се разминава този кол, който сме сложили ние и другия, който си беше тук циментиран към тази външна мивка, която имаме. Така решихме да направим. Впоследствие ще видим, ето тя тук, старата панта се вижда, но и нея ще я отрежем, след като се махне мрежата, понеже в момента е закачена на нея и няма как да я изрежем. Ето от другата страна, тук изглежда малко по-добре работата, но пък и от другата страна, като се боядиса, вече като се направи, ще си се случат нещата и ще си имаме една хубава вратичка, най-сетни. Вече сме на косъм да се върнем към работата вътре по интериора на къщата, за което нямаме никакво търпение, понеже навън е страшна жега. Не искаме много да се мотаем по двора, защото наистина не се стои. Тази седмица беше екстра гореща, нали са горещниците така наречени, така че е нормално, но все пак искаме да работим на някое малко по-хладно място. След като приключим с вратата, вече се завръщаме към бочки, фугиране, рязане и тем подобни неща, които са вътре в къщата. Зелето ни се разболя от нещо, т.е. да нападна някаква боболечка, която прилича на жълта или бяла божа кравичка. Доста е странно, но се го хапва стабилно. Ако някой има някакъв съвет как да се отървем от нея, ще бъдем супер благодарни да ни го каже и да го приложим, защото ни изяде и разсада и сега има опасност да се прехвърли на вече посаденото зеле и на карфиола. Сега ще ви я покажа какво представлява и ще се радваме някой да ни каже как да се отървем от нея, по възможно най-нехимизираният начин, ако става така, с някакви стари изпитани рецепти за пръскане на зеленчуци. Ето ги и боболечките. Ето ги и гадовете малки. Хапват се доста сериозно. Той раса да че изгоря по изгоря, но все пак те са го нападнали и се опитват да го доизядат. Тук са надупчили листенцата на някои от насажденията, които имаме. Това е ряпа, сме си насадили зимна, която е превзета от тученица, след малко ще бъде оскубана. Но все пак повече ме вълнуват ето тези боболечки. За момента нямаме отзад на другото зеле, което сме засадили вече. Това ни е само разсада. Все пак има някакъв шанс да се прехвърлят и там и това би било ужасно, даже май са се и прехвърлили тук, защото така като гледам или е изгоряло от слънцето зелето, или ето ги и тях, да. Ето има бяла, има и червена. Не знаехме до сега, че тези боболечки ядат зеленцето, но явно ще трябва наистина да напръскаме с нещо, защото освен че ги мури слънцето всички тези неща, сега ме ги морят и боболечки, което никак не е хубаво. Поне ще скалъпим за една салата. Все повече доматчета започват да червенеят, което е чудесно. Краставичките също дават като луди. Патладжаните, очевидно, както свекървата каза, доста добре им се отразява това да са на сянка. Каза ми, че ако са на слънце, цветовете им изсъхвали, падали и нещата въобще нямаше да ни се случат, а пък сега имаме доста сериозно количество патладжанчета, които си растат
и ще си ги хапнем в някакъв момент. Тиквичките са в застой, но пък всичко друго си дава своите плочета. От краставиците ни изсъхнаха два корена, но какво да се прави? Не знаем защо. Поливаме всяка вечер и ако можем и сутрин, но явно времето наистина им се отразява или пък нещо са заболели и те. Просто нямаме представа. Като за първа година обаче мислим, че се справяме доста прилично. Тук имаше една чушчица. Ето една миниатюрна, което си е истински напредък. О, те са повече. Ето имаме си още, което си е много, много добър резултат. И чери доматите, които са нашата гордост и си растат на клонки, та ще зреят скоро и ще може да се хапнат. Преди няколко дни откъснахме първото, което детето беше направо във възторг, защото малки червени доматчета, всеки знае, че са чудесни. Чакаме се все още таблото, защото не знаем кога ще дойде и перманентно косим тук тревата, за да може да си е изчистено и когато хората решат да дойдат, да ни сложат тока, за да може да заровим тук този ров, който сме направили. Все пак да се свържем помпата към нещо по-сериозно, а не с разклонител от къщата до тук до сондата, надяваме се, че и това някой ден ще стане, дано да е по-скоро, защото вече наистина сме в адски горещ сезон за поливане, трябва от някъде да вземем ток, който да е по-стабилен. Прибрахме си дравцата и вече пътеката ни е свободна, може да се минава по нея. Добре, че ги прибрахме на време, защото половин час след това реши да завали дъжд. Тук надничат разни любопитковци. И ето какво ни се случва вече. Това е новото допълнение, което си добавихме. Това е от липата и малки части от други клончета, които сме рязали, за да може да се поизчиства и да заприлича на хубава градинка дворчето. И е време малко да се порадваме на това, което сме си направили. Набрахме си салатка, изкарахме скарата и след малко почваме да печем и да си гледаме двора и пръскачките как работят, тревата как зеленее и всичко е чудесно. Това е всичко от нас. Ако видеото ви харесват, можете да се абонирате за канала и да ни подкрепите с някое коментарче, с съвет, с акъл, с каквото намерите за добре, за да може да продължаваме да действаме, защото, както знаете, не можем за момента всичко, доста неща нямаме идея как стават и съветите са ни от супер голяма полза.
до нови срещи и всичко най-най-хубаво. Чао!